Матю Пери е талантлив актьор, обичан по целия свят в ролята си на Чандлър Бинг в сериала «Приятели», но и човек с дълбоки лични битки. Смъртта на звездата от култовото телевизионно шоу е причинена от острите ефекти на приема на кетамин. Това съобщи службата за съдебна медицина на окръг Лос-Анджелис за смъртта му, първоначално определена като злополука. Кетаминът е анестетик, с който понякога се злоупотребява за развлекателни цели. В андерграунда го приемат незаконно заради халюциногенните му ефекти. Пери беше намерен в безсъзнание в хидромасажна вана в къщата си в Лос-Анджелис на 28 октомври 2023 година. Първоначалната аутопсия се оказа неубедителна в очакване на токсикологичен доклад. Полицията в Лос-Анджелис разкрива, че са повдигнати обвинения на 5 души свързани с смъртта на Пери, 3 от които са направили самопризнания по обвинение за наркотици. За сега стана ясно, че един от медиците Марк Чавес, обвинен в свързаната с наркотици смърт на актьора Матю Пери, е пуснат под гаранция на изслушването в Лос-Анджелис, по време на което той се е съгласил да спре да практикува медицина. Властите смятат, че той му е доставял опасните вещества преди фаталния инцидент. Въпреки че мечтата на Матю Пери да участва в сериала «Приятели» се сбъдва, близкият негов колега Джордж Клуни разкрива, че актьора не е бил щастлив дори когато е станал част от телевизионното шоу на NBC. По това време той тайно е взимал по 12 таблетки Викодин на ден, което е доказателство за сериозните му проблеми с зависимостите. Официалните документи за авуарите на актьора показват, че той е имал само $1,5 милиона в личната си сметка, което е подозрително малко за човек с неговия успех. Богатството му вероятно е било прехвърлено към доверителен фонд, наречен Alvy Singer Living Trust, но подробностите за него остават тайна. В последните си месеци той е планирал да основе фондация за хора, борещи се с наркотици и алкохолизъм. След смъртта на Матю Пери семейството му създава The Matthew Perry Foundation в негова памет. В мемоарите си «Приятели, любовници и голямото ужасно нещо», издадени през 2022 година, Пери описва как е преминавал през детоксикация десетки пъти. Той посвещава книгата си на всички хора сблъскали се с подобни проблеми и пише в пролога: «Трябва да съм мъртъв». Внезапната му смърт предизвика шокиращи реакции в звездите на Холивуд, колегите му и феновете на «Приятели» по целия свят. Новият документален филм на Пикак, Матю Пери, холивудска трагедия, разкрива шокиращи детайли за последните дни от живота на известният актьор и хвърля нова светлина върху обстоятелствата около смъртта му. Ако ви е било интересно, абонирайте се за канала, оставете един лайк и натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни видеа.